D4, D5, офицер F4, C6, E3 или E4, C5, кон на F3, кон на C6. Здравейте, приятели! Ако обичате най-древната игра и имате състезателен дух, значи сте на правилното място. Остава съвсем малко време до началото на първия шахматен турнир Chess Battle Tournament, който ще се проведе в София на 25 април от 9:30 часа в България МОЛ. В програмата са предвидени два турнира Rapid и Blitz, като и двата ще важат за FIDE ELO. Общия награден фонд е 1400 евро, като класиралите се на първите 5 места и в двата турнира ще получат парични награди, както такива са предвидени и за трите най-добре представили се състезателки жени и в двете надпревари. Но това не е всичко. На първите трима ще се връчат купи и медали, а около 50 от останалите участници ще получат уникални предметни награди с логото на турнира. Пълна информация и повече подробности може да намерите в сайта на Българска шахматна лига, както и във Facebook страницата и YouTube канала Българска шахматна лига. Очакваме ви!